Уважаеми господин председател, уважаеми членове на Изпитната комисия, уважаеми колеги и гости. Ще ви представя моята дипломна работа на тема сравнителен кинематичен анализ на отскоците двойно задно тегнато превъртане и двойно задно тегнато превъртане с обръщане на 360 градуса на калки. Калките са един от 6 уреда в гимнастическия многобой за мъже. Те се различават от другите уреди предимно по своята конструктивна особеност, а оттам и по характера на изпълняваните упражнения. В настоящата разработка насочихме нашия интерес към този уред, тъй като е труден за анализ, а разработките свързани с него са много малко. Финалната фаза на съчетанието на калки или така нареченият отскок в много случаи се явява решаващо упражнение при оценяването на изпълнението. Прегледахме записи на съчетанието на всички медалисти на уреда калки от световни първенства и олимпийски игри за последните 10 години. В рамките на този период бяха проведени 3 олимпиади. Резултатите показват, че само един от 9-мата медалисти е изпълнил упражнения различно от тези, които са тема на нашия анализ. Един от гимнастиците пък е изпълнил упражнение с обръщане на 720 градуса, отскок, който е логично продължение на упражнението от нашия сравнителен анализ. За последното десетилетие се проведаха 7 световни първенства по спортна гимнастика. От всички 25 медалисти на уреда калки през този период, само един от тях е избрал да изпълни отскок, различен от тези, върху които е нашия сравнителен анализ. Най-изпълняваното упражнение, като отскок, е двойно задно тегнато превъртане с обръщане на 360 градуса. Също така е важно да се вземе под внимание, че за последните 5 години всички златни и сребърни медалисти на калки са изпълнили точно този отскок. Всички тези резултати ни дадоха основание да се насочим към сравнение и анализиране на два от най-изпълняваните отскоци на калки за последните години. Целта на нашето изследване е да се направи сравнителен кинематичен анализ на отскоците двойно задно оттегнато превъртане и двойно задно оттегнато превъртане с обръщане на 360 градуса на калки и да се оформят съответни методически препоръки за обучението им. За изпълнение на целта си поставихме следните задачи. Първо, да изчислим и сравним кинематичните характеристики на основните ставни звена на двете упражнения. Второ, да опишем и да направим сравнителен анализ на техниката на изпълнение на упражненията. И трето, да предложим примерна методика за разучаване на упражненията. На слайда ще бъде представена демонстрация на първото упражнение от нашия сравнителен анализ. Двойно задно тегнато превъртане на калки. За демонстратор на следното от нас упражнение избрахме националния състезател по спортна гимнастика Филип Янев, който е шампион на уреда калки от последното държавно първенство. Второто упражнение от нашия сравнителен анализ е двойно задно оттегнато превъртане с обръщане на 360 градуса на калки. На слайда ще протече демонстрацията. За демонстратор на следващото упражнение избрахме най-успешният гимнастик за България за всички времена – Йордан Йовчев. Той е един от най-добрите състезатели на този уред в целия свят. Двете упражнения са от петата структурна група според съдийския правилник на ФИК-ПАШ за 2009-2012 година. Първото е с трудност С 0,3 точки, а второто е с трудност Д 0,4 точки. Упражненията бяха заснети с висока скорост на фотоапарат в зала Червено знамство. Изготвихме графики, в които сравнихме линейните скорости на основните ставни звена на двете упражнения. Глезенни стави, тазобедрени стави и раменни стави. Разделихме условно упражненията на 3 фази. Подготвителна фаза или фаза на подготвителни действия. Основна фаза или така наречената фаза на основните действия. И заключителна фаза. Фазата на подготвителните действия обхваща между първа и петата поза. Тук разликите между изпълнението на двамата състезатели са минимални. Основната задача на тази фаза е да се акумулира достатъчно енергия, необходима за успешното изпълнение на упражненията. С подчертано натискане калките започват да се преместват напред, по този начин тялото се извежда от равновесие. За разлика от състезател 1, състезател 2 отваря малко повече калките в страни, след което ги събира и ги отдалечава успоредни напред. Фазата на основните действия на двете упражнения започва с активно възглавателно движение от тазобедрени стави, при което скоростта на глезените при двамата състезатели достигат високи стойности. Различните действия, които се забелязват в края на опорния период, обуславят известна разлика в стойностите на ъгловата скорост на тялото на състезателите.
Състезател 2 напуска опората по-късно, а вследствие на едва забележимо асиметрично движение с ръцете в края на опорния период, тялото се завърта около надлъжната ос в летежната фаза. Гимнастикът, изпълняващ първото упражнение, остава сгънат с ръце в страни долу, почти до края на първото превъртане, докато гимнастикът, изпълняващ второто упражнение, запазва обтегнатото телодържание през почти цялата фаза. Заключителните действия на двамата състезатели са идентични. В тази фаза на двата отскока краката избързват, за да посрещнат постелката и осигурят стабилно приземяване. Вследствие на активното сгъвателно движение, стойността на ъгловата скорост на състезател 2 в края на летежната фаза нараства повече. След направения сравнителен анализ може да обобщим, че решаващо за изпълнението на упражненията е амплитудата на маха и мощното дърпане, съчетано с енергичното замахване на краката. На базата на направения сравнителен анализ предлагаме примерна методика за разучаване на упражнението. При разучаване на първото упражнение гимнастикът трябва да владее определена двигателна база на уреда. Стойка, заден въртеж, както изпълнение на двойно-задно превъртане, свито и полусвито. Основни упражнения за разучаване на първото упражнение. Изпълнение на отскок, двойно-задно полусвито превъртане на хълки от стойка. Изпълнение на отскок, задно обтегнато превъртане до гръб върху меки постелки. На батут изпълнение на двойно-задно обтегнато превъртане с еластична ложа и изпълнение на упражнението от батут в трап или върху меки постелки. Изпълнение на двойно-задно обтегнато превъртане върху самия батут. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки в донапрем в трап. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки върху меки постелки от стойка или от въртеж. И самостоятелно изпълнение на упражнението в реални условия. При разучаване на второто упражнение гимнастика трябва да изпълнява с лекота двойно оттегнато задно оттегнато салто. Упражнения. Основни упражнения за разучаване на второто упражнение. Изпълнение на отскок, двойно задно оттегнато превъртане на хълки с изискване тялото на изпълнителя да остава максимално оттегнато. Изпълнение на двойно задно оттегнато превъртане с обръщане на 360 градуса от батут в трап. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки в донапрем в трап от стойка. Самостоятелно изпълнение на упражнението на хълки върху меки постелки от стойка или от въртеж, както и самостоятелно изпълнение на упражнението в реални условия. На слайда са изведени възможни грешки при обучението на упражненията. На базата на направения от нас сравнителен анализ стигнахме до следните изводи и препоръки. За правилното усвояване на упражненията е необходимо гимнастикът предварително да владее добре основни базови упражнения. Второ, решаващо за изпълнението на разглеждането упражнение амплитудата на маха и мощното дърпане, съчетано с енергично замахване на краката. Трето, упражнението изискват технически правилно изпълнение, което позволява те да бъдат развити в по-сложни упражнения. Четвърто, при обучението препоръчваме да се спазва последователността на предлаганата от нас методика и само при успешно изпълнение на дадено подготвително упражнение да се пристъпва към изпълнение на следващото. Пето, препоръчваме при изпълнението на отскока с обръщане на 360 градуса действията на гимнастика, предназначени за обръщането около надлъжната ос, да започнат самия край на опорния период. По този начин ще се избегне възможността от недовършване на основните действия, които осигуряват височината и въртеливото движение на задните оттегнати превъртания. Шесто, препоръчваме постоянен контрол върху изпълнението от страна на треньора и своевременно отстраняване на възможните допуснати грешки. Благодаря ви за вниманието. Ние благодарим.